Čakaj malo, kako praviš ma? Ама крада се, мама! Kako kradeš te ma? Ma čakaj da vidim među To kako направи, нещо направи. Попа трябва да ви Какъв мама? Аз моите заклинания само го по-силна от тази. Трябва да видим твоите заклинания какво ще Ама прави. се заберем тук да си Да кажем видим нещо. твоите заклинания какво ще прави. Ала съм, баба съм, гивиш, пакава съм, чевере, сава съм, мърш. Ала съм, баба съм, гивиш, пакава съм, чевере, сава съм, мърш. Ама какви са тя? Той Ама как е само, то каза ти по здравето са пребрува, знаеш колко две деца са им предказала, те доволни от те. Всичко, кава, я ги питава. На по-погледах на кафе, на шоколадови бомбони, на захар. Всичко ме е дал. Чакай, че жена му слуша тук да му кажа нещо друго. Да, каме по бака, да, последно да опе, защото много ме играм за тази мечка, много ме играх. Да, опе, попа. Ако скаш тук ма газова, тук после му да опадне. Да се направи горба, да се ама тук кажете три думи за мечката на северita лахна бешлеме. Той умряла мечка. Чакайте да умряла мечка. Какво да умряла мечката, не умряла мечката умряла бе. Ой, ви гидим, каймак идим, беш будава чуверна вердим, катър вердим, белене октар вердим, досто парвак. Ма какъвто парвак вече само кожа и кости. Това нищо не става. 70 Така, лева. остави го това на Бозечо. Знаеш какво да? Дава така злоба тук, препълним да продадем нещо на човека, да му платим на Бога. Резни малко, неща цяла От кой бъде цял живот касапи, но боне оборот, край, Това кабаме с удвойно го давам, не може да скам. Среден ден пазара са много. Давай това го там да се го опичат на скара. Ама мани са, тук не си дава мечката, мани са. Кой ще викаш пак? Той няма висше образование, няма основно, няма детинство, няма нищо обаче. Ама пилоте си, той е детска градина, не Не мога да оставя меца тук, ама тя не дава пари. Добре, какво ще направим? Кажете си по-старши от мен, въпреки че съм 10 години по-голяма от теб, ама кажи от мен. Да викаме доктора, ако скъпа инжекция да му би и да видим какво ще стане. Какво ще му платиш? Ама ще му плата, добре, ще аз пас него, това обавец. Ама те това обичам най-много, ама те Докторе! Ама тук видиш под колата, как става. Стига толкова! Стига! Кака температура ще мериш? Умрява мечка, температура има ли, мама? Не само тук. Има детска градина, той ме Голяма ли доктор? Значи има една скъпа инжекция, ще го прави. скъпа от моя силикон. Знаеш ли моя колко жица е крал за този силикон? Аз на теб ще Сега мецата, после Кака меца? Аз на теб после ще я бия. Така ще видя така пак моят човек, да видя какво искаш от мен. Искаш да влезем тук на тъмно. Няма да гледа аз тук, ама нищо да прибъма, виж. Има Джибромицин. Тук мама, именно джибромицин. Така джибромицин, къде сте виждал джибромицин да се продава по маркетите, ма? Само джибромицин, друго това не мога. Стани си, ма! Стани, мога ти се стани. Аз ти казах да не преуморяваш толкова, ама не са от тук, кака ставки. Ти да не се съседнал за седми път. Дагайте сега. Да послушаме. Я, Мецо. Чакай да обърна те. Тише. Какво? Ще пи. Ще пи ли? Са ни задави. Како да се задави тази меца, знаеш колко пари ме изкара. Доктора, оправи буката! Доктора, оправи буката! Аз съм доктор Меразов, бе. Миронов. Той няма детска градина, аз ти казвам. В другата чанта. Наша няма детска градина, бе. Детска градина. Мечката да пада доктор.
Скума, падна. Ти премера кръвното. Иде ти Двойно много взема. скъпо взимаш, бегай, стига. Вземам за младожение. За младоженеца той. Ти за булката, На теб да ти премера кръвното. Аз за булката На теб? Осигуровки имаш. Нямаш ли осигуровки? Айде, нека. Много, ама няма. Чай, че яко се запрах.